Казах вчера на полицаите, че тренирам мислене. Винаги съм се чудила дали секс полицията има агентура в България, която злоупотребява с чувства за контрол именно на либерално мислещите, създава една маса от тецаджийски зависимости към азиатския свят. Винаги съм се чудила до каква степен изпитват чувства. Изпитват ги, защото взимат любовта като висша форма на гаргара. Но това компрометира основни понятия, като любов, доверие и дори интимност. И докато любовните проститутки обикновено с човешки вид и определено по-така обучени, нали, аз си имам уважение към тях, но вие си действате за една каста. Докато вие силно сърфирате по нета, за да мастурбирате до жените си, Антон Бонев Иванов го е правил, аз мисля, да, тренирам мислене, затова съм много елегантна. Лека нощ, господин министър-председател. И Елена Нонева, дето тикате хората, именно качествените, дето не са ви от... Ние всички се познаваме в изолация, за да манипулирате по комунистически от партийните школи именно високочувствителните, интелигентни хора. Това не е слабост. Това става слабост само в една изопачена държавна система. Защото ви имаме доверие на физиономите. Тук се вършат престъпления от ранга на престъпления към човечеството, защото се гаврите по цезаропапистки с вярата на хората. Както господин министър-председателя лъжеше хората да инвестират в български фондове, обрамчени от Русия или от подобни грабливи структури, дори да са с английско име или англоязично. Как не ви е срам? Значи, нацизма, социализма, това са едни и същи неща и играят с любовта на хората. Взимате като стръв, като монета, а не като основна движеща енергия. Именно също това се противопоставя Европейската общност. Забележете, преди промените през 90-те имаше спин епидемията, която също играе с един аспект на любовта. Предполагам, че тя е била преувеличена, както и коронавируса, който пък играеше с допира. Нали, дори здрависването беше забранено, камо ли целувката. За мен, както и нали, полицаи са ми казвали от различни нива, пандемията е била политически трик на психосоматично ниво, т.е. под самовнушение, дори да имаш някакво белодробно заболяване, се засила от притеснения, допира между хората, етиката, уважението към чувствата, към любовта. Това са някакви мафиотски похвати на управление, които са от диктаторски характер. А в последно време, кои са най-големите диктатури? Нали, в модерни времена. Нацизма и социализма, които злоупотребяват с чувствата на хората, нали, правата на личността. И сега какво става? В един изкуствен конфликт Украйна-Русия, България де-факто се заселва с нацисти, национал-социалисти и техните отрочета от скандинавските държави и нали, Германия, защото там също са извратени, нали, хора
наемни войници в миналото и нали, с някаква болна психика народи, не до такава степен като нас, поне някакви прослойки там, базирани също на форма на военен, безпринципен патриархат в миналото. Такива народи, ако не са обрамчени от мисълта на Франция, раждат пороци. Игри на чувства, на воля, и, нали, една шурабаджанашка каста, която не прилага правото, а ни работи и действа от край време по недемократичен, по неравенствен принцип. Нали, тия, които не са от техните семейства изродени, са изолирани, но под формата, нали, на авторитет, не знам си какво. Това е порочно. Нали, интелигенцията е ниско платена, интелектуалните професии, дори работниците имат желание за това, трябва да се продават, за да имат нещо по-добро. Значи, господин министър-председател, колкото и да се менкате, нали, един друг, изчезвайте всички. Как функционира агентурата, любовната? Ами, нормалните компании, нали, толкова години, как Елена Нонева сега почнала да ми звъни, не ме покани на кафе, защото не съм ви от групировките. Значи, на мен, и аз трупам знания да се доказвам, но на мен съм била лишавана, като се замисля, от гимназията, въпреки отличието ми, от нормален социален контакт, защото сте се изолирали по селските ви корумпирани махали, нали, назначени, вкарани в гимназии, нищо, че сте учили, нали, буква по буква, но без смисъл закона и науките, като, нали, технически работници, слуги, каквито сте. Но сте се отнасли аморално с стойностни хора, за да им запушите устите. Значи, един човек, колкото и да трупа знания, умения, ако добротата му е подкопана от мръсната ви каста, никога няма самочувствие да се заяви. Нали? Диктаторските режими подкопават именно човеколюбието, любовта, обичта, нежността, разговора, всичко това най-свято, което се дава устоите от човека. Нали? Нарича се едва ли не педерастия. Елена Нонева, ти си в грешка. Както и министър-председателите, доколкото знам, доста си сменяла партиите. Както и веднъж Продължаваме промяната, после в Социалистическата партия, де-факто, същата работа и адвокат Димо Димитров. Веднъж ГЕРБ, веднъж не ГЕРБ. Да живее музиката. Само че с търбух на пъпа, на Стара Загора. Нали, имаш предвид твоят пъп на търбух. Наистина е гадно положението, тъй като, нали, владелческите ви маниери се обострили и предизвикват съответния маниер на общуване. Вашите атаки са пасивно изключващи. Ден на ден някой веднъж ще ме поздравява, друг път не. И това си е обида. И предизвикват словесна реакция, която дано е просветляваща за хора, които се чувстват изключени и чувстват тежест някаква. Тежестта от тежките ви търбуси, ниската ви компетентност, която обаче е овластена и мачка хората на разума, на сърцето. Любовните полицейски агенти, кефим любов, кефим доверие и после, и това е, нали, характер, затова се вкарва отново
модата на татуираното грубо мъжкарство, защото нали, като се обучи мъжът, че това е символ на мъжество, да можеш за пари да жертваш човека и за благото на някакво семейство, създадено де-факто за вили и могили, и да претендираш пък и за морал, любовта не се продава. И при нали, така сган, всеки мъж е достоен за обичане, но чак толкова подкопан не съм виждала подобен народ. Българщината е подменена с османо-циганорско овластена на стреснати и подкупни цигани система. Моля ви, хора, всеки у вас, дори да сте от тия циганори, макар че сте крайно вече корумпирани, тлее съвест, смелост, рицарство. Съвземете се, събудете се. И докато аз мисля, полицаите сигурно лъскат чеки по интернет с нови дами, особено, нали, подходящи са хората на изкуството. Те стават или агентури, както във време онло, защото са по-чувствителни, или значи тук се продават в авторитарните режими ценностни системи. Чувства служат за въдица, престъпление към човечеството. Аз мисля, а вие си мастурбирате.